Привет, YouTube! Днес ще си говорим за фибрите и за някои често срещани въпроси, свързани с тях. Останете с видеото. И без да се бавим повече, започваме директно с основата, а именно какво са фибрите. Фибрите са видове вериги, захариди, които се срещат най-вече в растителни източници, като от храната, като плодове и зеленчуци. И ние не можем до край да ги усвояваме, защото на нас хората ни липсват тези ензими за тяхното усвояване. Типични примери са целулозата, инулин, различни видове гуми, резистентна скорбя, и така нататък, но най-вече ги разделяме на два основни вида и това са разтворимите и неразтворимите фибри. Логично от името, разтворимите фибри се разтварят във вода и в стомаха ни те образуват нещо като гелообразно вещество, докато неразтворимите фибри са тези фибри, които ние не усвояваме. Докато първите са важни за понижаване на триглицеридите, за понижаване на цялостно на общия холестерол и най-вече на лошия холестерол, могат добре да влияят на превисоко кръвно, то вторият вид неразтворимите фибри са по-скоро важни за здравето на храносмилателната система, за доброто храносмилане, за перисталтиката и движенията на червата. Като тук директно идва и въпросът. Трябва ли изрично да броим колко фибри заедно с калорийния ни прием и да кажем, ако си броим макронутриентите като грамажи, трябва ли да си броим и фибрите? От една страна, ако вие сте човек, който е затлъстяващ, ако имате проблеми или сте в състояние на предиабет, на диабет, ако имате високо кръвно, цялостно някакви проблеми с кръвната захар, то за вас може и да е полезно да се следите изрично дали си стигате фибрите за деня, от гледна точка на отчетност и от гледна точка на това да имате контрол върху храната си и да си подсигурявате, че храната допринася за вашето по-добро здравословно състояние. Ако обаче вие сте един активен и здрав човек, напълно здрав, то просто трябва да се концентрирате върху това да ядете достатъчно количество и достатъчно голямо разнообразие. От какво? Естествено, че от плодове и зеленчуци. Ако вие все пак решите да следите приема си на фибри, нека да започнем с етикетите на самите продукти. Когато вземем един етикет, ние виждаме калориите, виждаме и грамажите макронутриенти. Виждаме, да кажем, 30 грама въглехидрати на 100 грама. И под самите въглехидрати винаги са изписани и фибрите, да кажем 3 грама на 100 грама. Като тези 3 грама включват в общото количество въглехидрати. Като някои хора си мислят, че не трябва да броят фибрите, не трябва да броят калориите от фибрите и цялостно не трябва да броят храни, които поначало са богати на фибри, като салати, зеленчуци в калорийния си прием, което не е вярно, защото дадени видове фибри все пак могат да ни доставят енергия. Как се случва това? Най-вече разтворимите фибри могат чрез процеса на ферментация да бъдат преобразувани в касоверижни триглицериди от бактериите в нашите черва. И от тях можем все пак да извлечем енергия горе-долу 2-3 калории на грам. Кога най-често се случва това? Най-често се случва, когато сме в калориен дефицит. Поначало имаме недостиг на енергия, имаме недостатъчно захар и въглехидрати, мазнини в тялото си, които са свободни и достъпни за използване за енергия. Тогава не само метаболизма ни се адаптира, но и нашата чревна флора и тя се адаптира по такъв начин, че успява все по-ефективно да извлече енергия именно и от фибрите. В крайна сметка тук идва и въпроса колко като грамове фибри трябва да приемаме на ден. Генерални препоръки сочат, че между 13-15 грама на 1000 калории прием са достатъчно. Съответно, ако вие сте един по-малък човек и консумирате цялостно по-малко храна, може би по-малко количество фибри ще са ви достатъчни. Как изглежда това на практика? Приготвила съм си в своето приложение няколко храни, които ще ви набавят 30 грама фибри,
за деня, като тези храни са абсолютно произволно избрани, просто ще ви ги изредя, не са в някакви конкретни хранения или в рецепти. 150 грама зелен боб, 100 грама зеле или червено зеле сурово, 5 грама чия семена, 200 грама ябълка и съответно 100 грама в сурово състояние леща или червена леща. Тези храни до тук ни дават стойност от 550 калории като енергия и съответно 30 грама фибри. Така че, ако вие цялостно се базирате на цели храни и на разнообразие от плодове и зеленчуци, пълнозърнести продукти, то най-вероятно вие си стигате фибрите за деня. А тук идва и един много често срещам въпрос. Проблем ли е, че ям бял хляб? Или проблем ли е, че ям бяла паста? Като цяло не е проблем, но ако вие нямате възможност да ядете толкова зеленчуци и плодове през деня, то една смяна от тези бели продукти към пълнозърнестите им варианти би ви подпомогнало това да си набавите фибрите за деня. Но цялостно пълнозърнести източници съдържат и по-високо количество на микроелементи, това всички го знаем, няма да го повтарям, така че изборът си е ваш. Надявам се това кратко видео да ви е било полезно, да ви е харесало. Ако е било така, ударете 1, 2, 3, 4, 5, 6, колкото искате лайка, абонирайте се за нашия No BS подкаст, ако още не сте го направили, и ще се видим в следващото видео. Чао от мен!